Жене, ти повика в нашите двори, сладко, сладко пак ме заговори. Каза ми, че искаш да сме двама, че съм ти с гората голяма. Молиш тази нощ да ти пристана и до край невеста да ти стана. Стотици снимки са запечатали спомени от нашето детство и в многобройните албуми, които имаме. Тогава нямахме фотоапарат и нашата майка много често ни водеше във фотото, за да ни направят снимки и така всяка от нас да си има своето детско албумче. Въпреки, че снимките ни бяха почти еднакви, но всяка си знаеше нейният албум и под всяка снимка пишеше на колко годинки сме, къде е направена снимката и така вече като големи, като разлистваме албумите, ни е много приятно да си погледнем детските снимки. Тази снимка е от моята първа годинка с голяма торта, която майка ми е носила в фотото, съответно да запечата този хубав спомен. Винаги са ни обличали еднакво или ако не сме облечени еднакво, поне с еднакви цветове. Това е моят първи рожден ден на тази снимка, на която позирам заедно с моята сестра. Тук вече съм кака на две годинки. Сестра ми обаче за отбелязване не присъства на тази снимка, защото е все още бебе. И така като гледам снимката, съм излезнала доста намръщена и като малки винаги така се стресирахме пред обектива като застанем. Така имам спомен в съзнанието. Тук сме заедно с нашата учителка, сме облечени в народни носии. Всъщност снимката е от детския фолклорен конкурс Орфеево Извърче. Много пъти сме се явявали почти всяка година на този конкурс и сме печелили награди. Както индивидуално, така и с нашата вокална групичка. Всъщност това така ни е дало и стимул да продължаваме да се развиваме напред в областта на музиката. Що ме искаш ти и ме обичаш, за какво ти е да ме отличаш? Майка ти, баща ти, твоите близки, нека вкъщи дойдат да ме искат. Че да се събуя рано-рано, като марабука от зарана. Къща да разтребя като зая, дори да помитам и да пея. Като мои, че си взел мома като